Здравейте! Аз съм Мистер Джей и както обещах, по случай световния ден на музиката ще направя един безплатен микс. Целият процес ще бъде документиран визуално, като по този начин се надявам да дам някои идеи на начинаещи и средно напреднали тон режисьори, миксинг инженерс, как могат да обработват един евентуален микс. Ще използвам само Logic Pro с неговите плагини. Така че ще бъде малко ограничено. Не, това няма значение. Защо Logic? Това е на цената на $200, просто предлага огромни възможности, както за продуциране, така и за миксиране на музика. Има и нещо друго. Аз съм дългогодишен потребител на Logic още от далечната 1994 година, когато Logic се продаваше с хардуерни ключови, отделно за MIDI, отделно за аудио частта. Но това няма толкова голямо значение в момента. Процесът, както казах, ще бъде филмиран и качван на части. Така че той ще бъде достъпен за абсолютно всички, напълно безплатно. Благодаря за вниманието и нека да започнем.